Здравейте всички! Добре дошли в Astro DVAM. ASTRO DVAM е водещ доставчик на най-добрите услуги и продукти за енергийно лечение. Сигурно сте се чудили, ако имаше инструмент, който да улесни работата ви и да ви помогне да бъдете по-ефективни и продуктивни. Особено за задачи, които изискват интуиция и психически способности. Такъв инструмент би бил ценен актив за всеки, който иска да подобри представянето си в своята професия. Скенер за аура може да направи всичко това вместо вас. Нека поговорим за машината за сканиране на аура и 10 причини, поради които трябва да я купите само от Astro DVAM. Но преди това нека разберем какво е аура. Аурата е поле от електромагнитно излъчване, което заобикаля всички живи същества. Съставен е от различни честоти на енергията, показващи физическото, емоционалното, умственото и духовното състояние на човека. Не само това, аурата съществува и за места. Например, място, където много хора са били щастливи и обичани, може да има положителна аура, докато място, където много хора са преживели страдание и травма, може да има отрицателна аура. Скенерът за аура е полезен инструмент за разбиране на енергията на човек или място и по този начин за предприемане на подходящи мерки за подобряване на енергията на аурата. Например, лечителят може да ви предложи упражнения или кристали, които да ви помогнат да повишите вибрациите си и енергийните си нива, ако имате тъпа или тъмна аура. Не е ли невероятно? Скенерите за аура обикновено работят, като улавят електромагнитното поле около човек и след това анализират енергията на аурата. За повече подробности гледайте целия плейлист на скенера за аура, даден в описанието. Скенерите за аура често се използват от лечители и енергийни работници, за да им помогнат да диагностицират и лекуват своите клиенти. Те могат да се използват и за целите на личностното развитие, за да помогнат на хората да научат повече за себе си и собствената си енергия. Сега много хора вярват в силата на скенерите за аура да преобразят живота им. Получаваме голямо търсене за този инструмент от повече от 120 държави. Ето няколко примера за това как се използват скенерите за аура. Причина 1. Скенерът ASTRO DVAM Aura превъзхожда други радиестезични инструменти като радиестезични пръти, махала и антени лечер. Това е така, защото е по-усъвършенстван, точен и многофункционален. Причина 2. Скенерът за аура ASTRO DVAM също е основен инструмент за астролози, лечители, ясновидци, окултни експерти, практикуващи рейки, лечители на ламафера, лечители с прана, експерти по възсто и фъншуй. Помага им да разберат по-добре енергийните полета на своите клиенти и им осигурява най-ефективното лечение и напътствия. Причина 3. Използва се за избор на най-добрия вариант за брак, работа, собственост, служители и други важни житейски решения. Като анализирате енергийните полета на различните налични опции, можете да вземете поинформирани и интуитивни решения. Причина 4. Най-ефективният инструмент за идентифициране на паранормални енергии, духове, души и отрицателни енергии. Това е така, защото той е в състояние да открие фини енергийни промени, които други инструменти не могат. Причина 5. Най-добрият инструмент за точно определяне и контролиране на зоните на геопатичен стрес. Зоните на геопатичен стрес са зони с отрицателна енергия, които могат да причинят различни здравословни проблеми. С помощта на ASTRO DVAM Aura сканер можете да идентифицирате и неутрализирате зони на геопатологичен стрес, създавайки по-хармонична и здравословна среда. Причина 6. Много е ефективно да търсите изгубени предмети, изчезнали хора, да намирате злато или да отговаряте на въпроси. Това е така, защото е в състояние да се докосне до универсалното енергийно поле, което съдържа цялата информация. Причина 7. Използва се от учени, лекари, държавни служители, специалисти по хранене, индустриалци и корпорации за провеждане на изследвания и друга работа в тяхната професия. Причина 8. Най-доброто обучение от уважаемия Калки Кришнан сър, той е световно известен експерт по скенера за аура и енергийното лечение. Неговото обучение е изчерпателно и информативно и ще ви научи на всичко, което трябва да знаете, за да използвате ефективно скенера за аура. Причина 9. Скенерът за аура ASTRO DVAM е най-обичаният скенер за аура в света, с изключително положителни отзиви във всички платформи.
Това е така, защото това е висококачествен продукт, който е подкрепен с гаранция за удовлетворение. Причина 10. ASTRO DVAM Aura Scanner е подкрепен от гаранция за качество и резултати. Това означава, че можете да сте сигурни, че купувате висококачествен продукт, който ще ви даде желаните резултати. Не само това, можете да го използвате за личностно развитие, защото като научите повече за вашата аура, можете да придобиете представа за вашата личност, емоционално състояние и цялостно благосъстояние. Лесно можете да разберете как аурата ви се променя ден след ден, докато работите върху целите си за лично развитие. Ето някои конкретни стъпки, които можете да предприемете, за да използвате скенер за аура за личностно развитие. Първата стъпка е да закупите машината за скенер на аура от Astro DVAM. Следващата стъпка е да научите как да използвате скенера за аура. За целта трябва да посетите невероятното онлайн обучение, проведено от нашите експерти. След като станете експерт по сканиране на аура и знаете как да използвате скенера за аура, можете да сканирате аурата си. Скенерът ще разчете енергийното поле около тялото ви и ще ви предостави информация за енергията на вашата аура. След това можете да анализирате енергията на аурата си и да предприемете действия за изчистване на блокажи или дисбаланси. Има много различни начини за изчистване на блокажи на аурата, като медитация, йога или прекарване на време сред природата. Така че, ако търсите мощен и многофункционален инструмент за измерване и анализ на енергийни полета, тогава ASTRO DVAM Aura Scanner е идеалният избор за вас. Поръчайте това невероятно устройство сега. Уятсъп на този номер на екрана или просто ни изпратете имейл на този имейл адрес. За да закупите директно от нашия уебсайт, моля, посетете връзката, дадена в описанието подолу. Не забравяйте да се абонирате за редовни актуализации. Благодаря за гледането.